Music Space. Ти тук до мен е Милена Славова. Здравей! Здрасти! Как е настроението? Е, супер! Много готино време, хубава музика, бира, приятели, много гот. Миналата година на Цвете за Гош имахте така леки разправи с представителите на реда. Тази година мислите ли малко по-обрано така да го раздавате или? Ами, аз не мога да разбера, що имаме проблеми с хората на реда, като купона си е на 6, няма никакви проблеми и въобще единствените хора, които правиха проблеми, бяха полицаите. И те после спряха да ги правят, разбраха, че направиха грешка и спряха. Добре, ти в крайна сметка реши да останеш в България. Сега като си имаш дъщеричка, не се ли притесняваш, че в един бъдеш момент, когато тя ще бъде наобиколена от кукли, мици и това тревожи ли те по някакъв начин? Ми, не може да ме тревожи, защото всичко това си зависи от средата и от начина на възпитание. Така че, тъй като ние вкъщи не слушаме селска музика и се надявам тя да не стане селенка. А според теб съвременните тинейджери от какво се интересуват? Има ли въобще бунта на младостта и защо като че ли бабите ни са някакси по-активни от нас? Значи има един такъв момент, че този пак зависи до характера, до обществото, кой къде е расъл. Има много хора, са станали много комерциални, обаче това си пак до менталитета на човека. Аз мисля, че има много будни хора в днешно време, просто онези другите са по-нахални, по-арогантни. И много ясно в една тълпа някой като си дигне фанелката и си покаже ти, всеки ще видят, къде другите не ги забелязват. Но това е простотията и селенията е това. Добре, ти за 25 години и повече вече на сцена. Какво продължава да те мотивира да правиш музика и защо си струва? Ми първо, мен отвътре ми идва да правя и не я правя по поръчка ми някакси, защото така чувствам и аз не мога да спра да се занимавам с музика. И мотивираме това, че готин живота в България и макар, че се опитва да ни изтребат, ние не се даваме. Какво да очакваме от теб скоро бъдеще? Ами, нови парчета имам. Живот и здраве, събирам парчета за албум и скоро, може би след края на лятото, ще бъдат готови песните. Трябва да влезе да ги запиша с бенда и това е. Пожелай нещо на феновете. Ми, феновете да бъдат все така готини, да ходят по яки концерти, защото непрекъснато и вече рок живота се събужда и непрекъснато има концерт след концерт на много качествени групи и български и чужди. Така че нека живота, рок живота процъфтява и те да се кефат на това нещо. Това беше Милена Славова за Music Space TV. Останете с нас!